Може да получите целият този бъндъл за 333 лева в нашия черен петък. Елате да видите какво сме ви приготвили. По принцип в нашия магазин само конзолата с единия джойстик, цената ѝ е 380 лева. Добавяме втори джойстик, който е SteelShock, който по принцип стойността му е 50 лева. Конзолата върви с всички кабели, които са нужни за нея, захранващ кабел, кабел за захранване на джойстика и HDMI кабел, като сме добавили 3 игри, една от които може да я играете с приятели: FIFA 18, Ghost of Tsushima, God of War. Стойността, както виждате на този бъндъл в нашия магазин, ако си взимате продуктите индивидуално, би била много по-висока, като към конзолата и джойстиците получавате една година гаранция от нашия сервис. Отново повтарям, цената е 333 лева, като ще пуснем само един единствен такъв бъндъл и единственото условие да получите този бъндъл от нашия магазин е просто да участвате в видео докато го купувате, за да покажем, че наистина сте го купили този бъндъл. Така че очакваме ви в магазина, заповядайте!